Ботев Пловдив срещу Черно море. Признавам си, че това ми е сред най-непредсказуемите мачове, които се задават в рамките на следващия уикенд. От една страна Душан Керкес изпи горчивата чаша на тежкото поражение от ЦСКА с 0-4. От друга страна обаче той имаше спокойствието да работи със своите футболисти в изминалата седмица, дори малко повече време. В подготовката за това, което очаква Ботев Пловдив от тук насетне, не стоят по същия начин нещата в Черно море. Защото Илян Илиев като национален селекционер имаше своите ангажименти с националния ни отбор в Баку. С него, освен всичко останало, бяха още и четирима футболисти от състава на моряците. Така че, доколко така този нарушен баланс в подготовката на отбора ще окаже влияние, те първо предстои да разберем. Срещахме се с Виктор Попов, който е национал на България, взе участие в мачовете, които нашия представителен отбор изигра. Ето неговите очаквания за гостуването в Пловдив. Виктор Попов е един от основните стълбове в отбрана за отбора на Черно море. С над 150 мача във всички турнири за моряците, в които има 1 гол и 8 асистенции, 24-годишният краен бранител постепенно се утвърждава и като важна част от националния отбор. В неделя Черно море се изправя срещу Ботев Пловдив, съперник към който той има и специални сантименти. На 18 май 2019 година крайният бранител направи своя дебют с зелено-бялата фанелка, а спомените на Попов, както и очакванията му за този двубой са следните. Помням се, че играх срещу един мой много добър приятел Крис Добрев и доста стабилно се представях като за дебютен матч. Нямах напрежение, притеснение. Просто се отпуснах и си играех моята игра. Моите очаквания са да победим Ботев Пловдив, въпреки че мисля, че бъде много труден матч. Мисля, че ще покажем нашето лице от този сезон, да се потвърдим това ниво, което показваме. Първо ще гледаме видеоанализи и ще разучаваме противника, но Ботев мисля, че не са такъв отбор, който да се затворят отзад и да играят антифутбол. Определено ще стане матч и двата отбора играем футбол, така че надявам се да бъде хубаво за зрителите. Юношата на моряците говори и за историческия сезон на Черно море и какво е усещането в съвлекалнята. Правим един изключително силен сезон. Разбира се, има малко повече напрежение, понеже вече всички очакват да свършим на най-високо място. Колкото се може повече победи да направим, да имаме някакъв аванс, ако може, пред другите отбори от шестицата, да сме по-спокойни. Доколкото гледам таблицата, точките са горе-долу еднакви, така че нямаме никакво спокойствие. Нали? Равен брой с ЦСКА, третия, с Лудогорец имаме пак разлика 3 точки, така че всичко ще се решава в последния момент пак. Виктор Попов сподели за работата и отношенията си с Илян Илиев, който му е треньор и в Черно море, и в националния отбор. Навсякъде съм с него, даже някой път се шегувам, че и на вечеря даже вечеряме заедно. Да, имам си предимството, понеже вече знам как се работи с него и даже подсказваме на съотборниците си за упражнения, за тактика. А къде би желал да играе някой ден? Честно казано, избирам си английското първенство. Отбор няма значение, те там всичките са много силни. Ами дано един ден Виктор Попов да стигне и до острова, играйки в Висшата лига на Англия. В първата среща през сезона Черно море спечели срещу Ботев Пловдив с 1-0. Какви са новините от двата лагера? Понастоящем Антонио Перера, Георги Николов, Джеймс Ето и Самуел Акере са все важни футболисти в тима на Душан Керкес, които обаче висят с картони. Първите двама имат по 8, т.е. още един и ще пропуснат две срещи. Вторите двама пък имат по 4, съответно при пета санкция ще изтърпят един матч наказание. Ботев Пловдив спечели срещу Марица контролен двубой по време на паузата. Мертен се завръща, Секолич обаче е под въпрос. Йонас Там и Балуянис се завръщат след наказания. Конте пък лекуваше контузии. Тепърво ще разберем дали ще бъде на разположение за треньорски екип на Бот в неделния ден и домакинството срещу Черно море. Мореците, които се твърди, че ще започнат преговори с част от своите най-опитни, най-важни футболисти, визирам Васил Паниотов, Цветомир Панов и Пабло Гарсия,
това са все футболисти, които са с изтичащи договори в края на този сезон. Иван Дилогеров, Живко Атанасов, Виктор Попов и Илиан Илиев младши пък бяха с националния ни отбор в Баку. Пабло Гарсия се завръща след наказание, а Черноморец разби Черноморец Балчик с 6-0 в приятелски матч.